Знаете ли, че червата са обърната навътре повърхност с площ от 200 квадратни метра, която е с около 100 пъти по-голяма от тази на кожата? Червата са основен метаболитен орган. Те служат за храносмилането, т.е. за разграждането на всички хранителни вещества. За тази цел всеки ден се произвеждат по няколко литра храносмилателни течности. Същевременно тази голяма повърхност е нужна за абсорбация на всички хранителни вещества. Тъй като тази гранична повърхност има и защитна функция, червата са най-големият имунен орган. 70 до 80% от всички имунни клетки в тялото се намират в чревната стена и ни защитават от токсини, вируси и вредни бактерии от външната среда или червата. Функцията на чревната стена е възможна само благодарение на колонизирането из бактерии. Така наречените пробиотични бактерии са полезните обитатели на червата. Те са в естествено равновесие с потенциално вредните бактерии, вируси и гъбички. Пробиотичните бактерии се хранят с пребиотични вещества, които спадат към голямата група на фибрите и се срещат в растенията. Доброто функциониране на червата зависи от здравата чревна флора, която има голямо значение както за храносмилането, така и за имунната система и защитата, и следователно и за предпазването от редица болести. Като имаме предвид значението на червата и размера им, помислете как се грижите за кожата си, която е с площ от 2 квадратни метра, и как се грижите за тази голяма повърхност на червата от 200 квадратни метра. За натурална подкрепа на благосъстоянието е подходяща, например, коластрата. Какво представлява тя? Това е първото мляко, което всички бозайници произвеждат. Нейната задача преди всичко е да предостави първоначална имунологична подкрепа на новороденото. Новородените теленца все още нямат функционираща имунна система. Коластрата осигурява един вид имунитет на заем от майката и помага на теленцата да оцелеят в първите седмици от живота си. Коластрата съдържа много ефективни имуномодулатори, растежни фактори, които могат да бъдат много ценни, особено за червата, тяхната флора, както и за имунната система. Разбира се, може да направите много за червата и чревната флора чрез начина си на живот. Преди всичко чрез начина си на хранене. Повече растителна храна позволява на чревната флора да се развива добре, защото растенията съдържат пребиотични вещества, които хранят здравата чревна флора, т.е. пробиотичните бактерии. Достатъчният сън и движение също са благоприятни за червата. Както и други фактори, като това да не ядем сурови зеленчуци вечер, да консумираме по-малко месо, защото това стимулира гнилостната флора. Фибрите имат и още един допълнителен ефект. Те се свързват с токсините в червата и така облегчават черния дроб. За това ще ви разкажа в следващото видео.